трябва да знаете, с тези хора, които крепиха кабинета Орешарски, вие знаете кои са те. Не можем да имаме никакви отстъпки и компромиси. Ако те приемат програмата ни след изборите, окей, добре дошли, гласувайте с нас. Но ние с ДПС, с социалистите в това насипно състояние, в което са и не знаят на кого се кланят, с кого да се съберем, ми кажете. Дайте ни акъл, дошли сме при вас и ви питаме, с кого? С Станишев ли свил се като мишка се крие из държавата е минал в нелегалност? С кого да се съберем? С ДПС, които отпред говорят красиво, европейски принципи, свобода, права, а надолу какво става? Дошло младо момче, да, турче, в Никопол на наш митинг, но след 2 дена беше уволнено. Защо? Къде живеем ние? Да ви казвам ли какво става по смесените райони? По Кърджа или по Дели Романа? Там, ако не знаеш турски, не можеш да влезеш в магазин. До кога ще го търпим това нещо?